Благодаря, госпожо председател. Колеги, в момента присъстваме на дежавю, защото когато се приемаше този закон и се правиха тези вредни, глупави и абсолютно некадърни поправки в Конституцията през преходни и заключителни разпоредби, говореше само опозицията. ГЕРБ, ППДБ и ДПС мълчах. Една дума не казах. Днеска гледаме същото. Президентът ви тресна едно вето и вие мълчите като това, дето мълчите. Забавното в цялата работа е, че вчера на правна комисия юристите на ГЕРБ и ДПС практически са се разграничили от тези предложения, като всички ние така или иначе знаем, че тази глупост идва от ППДБ, от тяхната невероятна юридическа мощ. Това е поредното доказателство как работи с глобката. За да минават на ГЕРБ всички финансови интереси, ви остават да се играете на юристи. Точно да се играете, защото няма нито едно качествено нещо предложено от вас, което да не е било после преправено 10 пъти и в крайна сметка показано пред гражданите като изключително вредно и некадърно. Айде сега някой от вас, от управляващите, от сглобката да излезе на тая трибуна поне сега и да защити позицията ви тогава или сега. Да обясни защо тогава това е било хубаво да го приемете, а сега да излезе пък може би да обясни защо е било тъпо да го предлагате. Вие сте в юридическа шизофрения, управляващата сглобка. И това, което може да ви крепи е, че както миналия път тук говори само опозицията, но и трите национални телевизии в новинарската си емисия вечерта мога да ви извадя и да ви изпратя, не пуснаха нито едно изречение от дебата, защото никой от вас не излезе да се изкаже, те пускат само управляващи, когато управляващите са като малки деца в детска градина, на които трябва да сменят памперса, телевизиите блеят. Днес ще бъде същото, най-вероятно. Но хайде някой от вас, титане на юридическата мисъл, люпилня от една адвокатска кантора, излезте тук като професионалисти и юристи и кажете нещо. Защо сте били глупави преди една седмица или защо сте били толкова умни преди една седмица или защо сте били глупави и двата пъти? Реплика, господин Ганев, имате думата. Господин Йорданов, казахте, че ГЕРБ ги оставят да си играят на юристи, само за да могат да си прокарват схемите за крадене. Не съм напълно съгласен с вас, тъй като освен да си играят на юристи, а между другото не са само от една кантора, има и на татко кантората, втора кантора има един, който е на татко юриста, две са канторите. Та, освен да си играят на юристи и да покажат какви неможачи са, ще си играят и на цензори. Защото внесоха законопроект за цензура, директно цензура. Върху опозицията, разбирате, защото ние те държат американските медии, там няма да има проблем, но цензура. И сега интересно е ГЕРБ каква роля ще изиграят. Отново ли ще са патерицата на ППДБ по отношение на цензурата? Дали ще легитимират българоязичните американски медии да станат монополисти отново и да ударят по опозицията? Или просто свенливо ще кажат не този път на домогванията на господин Божанов с неговия законопроект, защото днеска го слушах как обясня, как няма цензура, реално обаче изключително тежка цензура. Такава каквато има в някои други държави и ние по стар почин се съгласяваме с това. Така че не си играят само на юристи, а ще си играят и на цензури. Има ли втора реплика? Не виждам. Имате ли дуплика, господин Йорданов? Господин Караджов, втора реплика, заповядайте. Имате 35 секунди от времето на парламентарната група. Убедена съм. Заповядайте. Госпожо председател, и малкото секунди на опозицията ви се виждат много. Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Йорданов, вчера стана едно интересно събитие, не знам дали му обърнахте внимание, което има нещо общо с дебатираната тема. Вчера изведнъж Министерския съвет оттегли промените в Закона за устройство на територията, за които още на първо четене предупреждавахме, че са противоконституционни и които ние днеска ще гледаме, само че вече без проекта на Министерски съвет, само едни промени, които са внесени тук от колегите. Вие виждате ли такава тенденция непрекъснато да се внасят противоконституционни текстове в тази зала
и дали това нещо ще престане. Благодаря. Благодаря. Господин Йорданов, имате думата за дуплика. Имате 3 минути за дуплика, да. Благодаря, господин Ганев. Факт е, че законопроектът, който предлагат Демократична България и ПП, що той Божанов е от Демократична България, е дивашки цензур. И ни връща във времената на комунизма, когато всяко мнение, различно от държавното, беше забранявано по всякакви форми. Това е неокомунизъм в чиста форма. За въпроса ви дали ГЕРБ ще играят ролята на патерица, ще видим. Вчера техният лидер Борисов заяви там пред журналистите, че те няма да подкрепят този закон. Но господин Борисов си е сменил мнението на ден по около 6 пъти. Ако седна да се заровя в архивите, ще намеря поне 100 примера за около половин час, в които той е казал нещо рано сутринта, 2 часа по-късно или вечерта, или на другия ден казва точно обратното. Дали Борисов се удържи думата този път и ще намери тестисите, за да се държи като мъж, не знам. Ще видим, когато дойде този момент. Що се отнася, господин Караджов, да. Внесоха, изнесоха през Министерски съвет. Това е стар навик, още когато бяхме заедно в коалиция с тях. Това е механизъм, с който обикновено натискат коалиционните си партньори, ако нещо не им харесва. Предлагат неща, които могат да им попречат или да блокират дейността на някои министерства, за да стане нещо тяхно. Това е практика, няма нищо общо с Конституцията, те са такива брутални измудвачи, за да постигнат нещо свое. Иначе, то се отнася до предложенията им на тема противоконституционност, няма почти нищо, което да не е било атакувано в Конституционния път, съд и да не е паднало. Като се почне още от назначаването им на ония изключително неотговарящ на длъжността шеф на КЕВР, че му забравих вече името, който поседя малко и си излезе, защото беше трагедия още от началото. Всякакви предложения от Лена Бориславова, които бяха набутани, паднаха, защото тя беше предишният титан на юридическа мисъл. На Киро гражданството, за което промениха конституцията, той наруши тогава закона и сега му мажат с закъснение му бършат, каквото му бършат. И тази сглобка обаче ще, най-вероятно ще продължава по същия начин да работи. Те са такива вчера, не знам дали сте гледали в Комисията по енергетика какво хубаво нещо излезе. Там господин Добрев от управляващите притисна един представител на Лукойл да се признае, че е разхождал и е возил към централната Лукойл Асен Василев с личния си автомобил. Айде после да не се съмняваме, че Асен Василев под някаква форма е облагодетелстван от високите цени на горивата от Лукойл. Вчера на комисията това има, мога да се гледа в сайт. Асен Василев е разнасен като пудел в централата на Лукойл от един от неговите шефове. А тук събрутката и он е другия се скачаха като пинчери там да го защитат, но в крайна сметка човека каза истината. За куфърчета трябва да ги пита някой друг. Но да, те са тежки, некадърни и неможачи, а да видим Борисов дали ще си намери тестисите да си удържи на думата поне един път.